Едно от най-красивите неща тази година е бронзиращата пудра на Dior. Тя е с натурален сияен финиш и озаряващи светлината перли, които се топят в кожата. И разбира се, изключително красива опаковка. Аз имам цветът 02 Light и сега ще го пробваме заедно. Тъй като съм доста светла, затова и умишлено избрах най-светлият цвят. О, вау! Стои жестоко. Друг голям плюс е и че уха е на слънцезащитната серия на Dior Solar и това придава още повече желанието да имаме този продукт. С по-малка четка нанасям и на други места, които искам да затопля. Харесва ми това, че има супер естествен финиш. И за финал ще нанеса и от палитрата хайлайтери на Dior Backstage. Това е друг мой супер любим продукт. И така изглежда финалния резултат. Бронзанта има още 4 нюанса, освен този, който пробвах аз и е наличен в веригите на Douglas, така че тичайте натам, защото е уникален. Чао и до скоро!